Здравейте! Вие слушате Гласът на Капитал седмичен подкаст, в който журналистите от Капитал разказват най-интересните истории от седмицата в дълбочина, с контекст и анализ. В него търсим и мнение от експерти в сферата на политиката, економиката и бизнеса за важните въпроси на нашето време. Здравейте, уважаеми служатели! Вие слушате гласът на капитала. Това, което чувате, е гласът на Илан Запрянов. България няма да влезе в еврозоната от 1 януари 2025 година. Това стана официално ясно в среда, когато излезе конвергентният доклад на Европейската комисия, но неофициално се знаеше много преди това. От една страна новина няма, но от друга конвергентният доклад излиза в момент, в който въпросите отново стават повече от отговорите. Оптимистичната теория на желащите еврото гласи, че България може да приеме общо валута още в на следващата година или най-късно в началото на 2026 година. Същевременно, въпросът е кой точно ще ни вкара в еврозоната. В момента България се управлява от служебен кабинет за пореден път през последните 3 години, докато спечелилата изборите партия ГЕРБ се чуди как да не състави правителство. Това от една страна е страничен сюжет, за който може да прочетете повече в текста на Пули напълно в Капитал, но от друга повдига въпроса, наистина ли България може да влезе в еврозоната на автопилот. Това не е въпрос, който си задават само журналистите. Управителят на Българската народна банка, Димитър Радев, вече заяви, че въпросът с еврото е повече политически, отколкото и економически и съответно е нужно политическо решение, когато економическите критерии са покрити. Какво пише в конвергентния доклад и какви са обществените и политически нагласи в България спрямо еврото, това е темата на тази седмичния епизод на Гласът на Капитал. И имам удоволствието да ми гостува Вера Денизова, економически редактор в Капитал. Привет! Здравей! Кои критерии, накратко да обясним, покрива и кои не покрива България за влизане в еврозоната? България покрива всички критерии, изключение на един. Той е така наречената ценова стабилност или както ние разговорно му казваме инфлацията, но малко по-сложно се изчислява този критерий. Докладите са два, между другото на ЕЦБ и на Европейската комисия. Те си правят свои оценки, които са независими една от друга и двете оценки са, че всъщност България не покрива единствено този критерий за ценова стабилност. Със всичко останало към момента сме окей. Okay. Има ли смисъл да ги избравяме другите критерии? Те са доста технически. Към момента ги покриваме. Надяваме се и, че към следващия момент, в който може да поискаме отново извънреден доклад за нас, отново ще ги покриваме. Като особеното е, че тази година ЕЦБ и Х са сметнали две различни референтни стойности за инфлацията, която трябва да покриваме, като ЕЦБ смята. 3,1, а пък това е референтната стойност. Това са трите държави с най-добре представяща се инфлация, плюс 1,5 пункта, докато ЕК са сметнали 4,1. За България тази стойност е, се изчислява на база 12-месечна крива. Спрямо предишните 12 месеца се гледа показателя за хармонизирани индекс на потребителските цени. При нас са 5,1, т.е не отговаряме с около един пункт спрямо изчисленията на Европейската комисия и с 1,8 пункта спрямо изчисленията на ЕЦБ. А защо се получава това разминаване? Разминаването се получава заради така наречените изключения. Тоест, когато се търси кои са трите държави с най-ниска инфлация за съответния период, може да се приема, че някои от държавите са така наречените изключения, т.е. инфлацията при тях е нетипично ниска по някакви други причини, които не са свързани с, как да го кажа, економическото им развитие по принцип. И докато Европейската комисия приема, че Тания, Финландия и Белгия са държави, при които темповете на инфлация се отклонява значително от средните за еврозоната и се приемат като специфични и се изключват от изчисленията, ЕЦБ казва, според нас само и в Финландия, така наречения Outlier, всички останали влизат в изчисленията и оттам идва разлика. И от двата доклада ли зависи от това дали можем да влезем или да не влезем? Ами, а, търсехме отговор на този въпрос. Честно казано, никой не ми отговори директно, но предполагаме, че да. Но така или иначе, очакванията са към края на годината България да изпълни критерия, независимо дали гледаме на ЕЦБ изчисленията или на Европейската комисия изчисленията. Ще те върна на този въпрос, но какво ще прави в впечатление в доклада или в случая в двата доклада за България? Значи, по принцип, докладите оценяват тези числови критерии, плюс дали страната е, законодателството на страната, е ОК okay, от гледна точка на Европейското законодателство и това на Европейската централна банка. Освен тях, обаче, те си правят едни малко по-задълбочевни прегледи на економическото развитие на страната и институционалната а, слабости на бизнес-средата и общо заетото Констатациите са такива, каквито ги слушаме последните няколко години от всеки, който прави доклади за България. Бизнес-средата ви не е ОК, има корупция, има нужда от по-добро образование, имате нужда да внимавате за заплатите и производителността на труда. Специално ЕЦБ обръща внимание тъй като според тях пазара на труда в България е твърде затегнат заради лоша демография, това съответно води до надпревара за хора през заплати, което пък води в, в някои сектори в един момент до това, че заплатите са твърде високи, а това увеличава разходите за труд на работодателите, което пък ги прави в един момент неконкурентни на пазара, спрямо това, което предлагат като продукт. И другото е, че. Така или иначе България настига средното ниво в еврозоната. И това предполага също инфлация. Т.е. когато трябва да настигаш и да растеш, а пък са ти ниски цените и заплатите. Неминуемо това води до още инфлация. Така че дългосрочно, може би в България инфлацията така, че ще е малко по-високо от тази средната в еврозоната. Аз, понеже малко съм загубил а, поглед над статистиката, инфлацията в България продължава да пада. Да. И мисля, че някъде в под, падна по 3%. Добре. Дали не падна и по 2%? Може да проверим, ако искаш. Да кажем, че изпълним всички критерии в следващите месеци. Какво следва от там нататък? От там нататък държавата може да поиска отново извънредни конвергентни доклади. Ако те кажат, че страната изпълнява всички критерии спрямо договора до от Мастрихт, общо взето комисията. И ЕЦБ наблюдават и останалите показатели за напредък на страната и за економическо сближаване. Крайното решение а, е на съвета на Европейския съюз. Като представителите на всички страни от ЕС взимат решение по предложение на Европейската комисия след консултации от Европарламента и ЕЦБ. Тоест решението е политическо, но за да се стигне до това чисто формално политическо решение, ние трябва да си Изиграем добре картите да има целенасочена работа в тази посока от страна на правителство на парламент на всички институции на БНБ. А има ли в момента такава, защото, М -м. например, финансовата министърка, тук нашия вече бивш главен редактор, М -м. Алекс Фазр ще да ми се скара, ако кажа министър. Тя какво казва по въпроса? И сега тук трябва да вземем под внимание, че тя е не знам кой поред финансов министър за последните няколко да. години. Освен това, и служебен. Ами, нейното изказване беше странно. Първо Министерство на финансите, веднага след като бяха публикувани докладите, разпространиха едно прессъобщение, в което обясниха, че в момента в който държавата изпълни критериите, веднага ще подаде искане за нови конвергентни доклади. тук добре. Но след това тя влезе в някакъв обяснителен режим, че може би няма да стане, което означава, че ние ако примерно изпълним критерия към септември, може да поискаме конвергентните доклади през октомври, да се вика до към началото на 2025 година. Има решение и България има шанс примерно да се присъедини. Това ще е първата държава, която го прави, но все пак може от средата на годината или от септември следващата година. А, но тя взе да разсъждава в посока, в която общо взето хората разбраха, че може би по-скоро от януари 2026 -та година е по-реалистичната дата, което обаче не е добър сигнал към нашите европейски партньори, защото показва, че България, колкото и да говори, че е готова, написала си домашното, всъщност не е точно така. И БНБ и търговските банки работят, може би, от преди повече от година по въпроса, докато правителството наскоро прие закона за приемане на еврото, а той е важен, закон за въвеждане на еврото, проекто закона, а, тъй като това общо заето дава някакви насоки на бизнеса, какво да очаква, за какво да се подготви, но докато не бъде изгласуван в Народното събрание, няма как да се промени и една наредба, свързана с таки, така наречените касови апарати, наредба номер 18 на Министерство на финансите, която всъщност ще даде оказание на всички фирми, които ползват касови апарати, ERP системи, как да ги променят така, че в един момент да могат да отчитат цените и в евро, и в лево. Това е важно, защото става въпрос за много софтуери, които трябва да се нагъсят за няколко месеца. Аз и ти сме дълбоко и интимно запознати mm -hmm. с наредба 18 от така няколко години назад. В тази насока отказаното от, от финансовата министерка. А, ще прочета малко статистика и на нас, и на, и на теб, и на нашите слушатели. Това е от изследването на барометър, кой, евробарометър, извинявам се, което излезе едновременно с доклада. 49% подкрепят и 49% не подкрепят въвеждането на еврото в България, но сред тези, които не го подкрепят, делът на силно неподкрепящите е по-голям. Почти точно разделение има на две половини. 45% оптимисти спрямо прямо 47% песимисти. Има и в оценките как ще се отрази приемането на еврото на хората в личен план. Близо две трети от запитаните 64% очакват цените да се повишат с влизането в еврозоната. Това нещо, което ми направи впечатление, защото е малко а, нелогично, mm -hmm. ако си всъщност оптимист да има повече хора, които да очакват повишение на инфлацията. И над половината 55% смятат, че България ще загуби част от идентичност си с приемането на еврото. Сега, два въпроса тук, но първият е, как си обясняваш тези нагласи? Според мен, на не е еднозначен. Първо, те до някъде отразяват според мен а, недоверието на хората към политическата класа като цяло тъй като така или е иначе веждането на еврото до голяма степен е политически въпрос. И хората, които говорят какво се случва тук нататък, са политиците. Тоест, .е. когато един политик излезе и ви каже, няма да се промени нищо, инфлацията няма да е висока, хората си казват, този ни лъжи. Второ, според мен, на липсата на каквато и да е кампания, обяснителна, какво следва, която да успокои хората и да са наясно наистина, окей ли не е ли, окей тях как лично ще ги засегне. И трето, според мен, това е до някъде отражение и на... Така, ако видим изборите, има няколко партии, които са антиевро, антиевропейски съюз, антинато, дори поне в риториката си предизборната. Може би част от голяма част от тези хора са техните последователи. Това е моето лично обяснение. Да, то няма, няма такова обяснение с више, да ти А, и, и може би има една част от хората, които всъщност работят на сиво, имат кеш, който се още не са похарчили и се притесняват как това ще се случи в момента, в който трябва да използват евро, пък те имат скатани и левове. По-важното е, реалистично ли е при подобни обществени нагласи да се вземе политическо решение за влизане в еврозоната от служебен кабинет или редовен такъв с много слаба обществена подкрепа? политическото решение, дали да влезем в еврозоната или не, първо е взето още 2008 година, 2007 година, когато България се присъединява към Европейския съюз, защото това е задължение на всяка държава, която става част от ЕСА. И след това е взето още веднъж, когато България се присъедини към ИРМ, така наречен чекалня на еврозоната и към Банковия съюз. Така че решението вече е взето и от тук нататък отлагане на това решение всъщност носи повече негативи на България, отколкото позитиви. Най-малкото всички рейтингови агенции, които следят страната в момента, имат очакване, че процесът под присъединяване към еврозоната ще се случи в близко време. Тоест, ако не е средата на 2025, то ще е 2026 година. Всяко по-дългосрочно отлагане всъщност те изрично се пишат означава, че ще понижим кредитния рейтинг на страната. Пък, по е рейтинг на страната означава, по-висока цена на финансиране, както за държавата, така и за бизнеса, и по принцип, те поставя в една друга категория като дестинация за правене на бизнес. Но е възможно, поне поправим ако греша, разбира се, това решение да се търкаля напред във времето, както и се случва според мен, защото никой не иска да поеме тази отговорност, когато, как да кажа, да си министър е време на заетост. Така и това ще е проблем в бъдеще с България по тези причини, които ти обясних според мен. И за финал, още е няколко числа от Евробарометър, не от България. Средно 58% от ангетираните от страните в ЕС, но извън еврозоната, подкрепят въвеждането на еврото от страната им. Подкрепата е особено изразена в Румъния 77% и Унгария 76%, следвано от Швеция и Чехия и България които са съответно с 55, 49 и 49%. Какво е обяснението според те? Конкретно за Унгария, която е една страна с бунтарско спрямо брюксел правителство, да има всъщност толкова висока подкрепа за приемане на еврото спрямо България. Аз политически отговор не мога да дам, тъй като не следя какво случва на политическата сцена в Унгария, но имам чисто економическо обяснение. И то е, гледахме едни последни данни на Евростат, които са за показват, грубо казано, благосъстоянието на домакинствата. И през 2023 година благосъстоянието на домакинствата в Унгария е 70% от средното в Европейския съюз, докато в България 73%. Тоест за първи път по този показател България не е на последно място в Европейския съюз, като Унгария си стои на тези 70% последните няколко години. Което означава, че хората, може би, докато преди бяха доволни от управлението, сега економически чисто се чувстват вече по-бедни и може би намират някаква надежда в по-голямата евроинтеграция. Той смята, че курса на евродезинтеграция може би не е толкова полезен за техните джобове, грубо казвам. Това е моето економическо обяснение. Приемам го и до сега, понеже не го бях чул, ми е, беше много интересно. Много благодаря. И аз. Новия капитал. Четете. Защо не расте българското биоземеделие? Субсидии за подкрепа на биопроизводителите има, но бюрокрация, свръхконтрол и слабо търсене пречат на сектора да се развие. Координирани сигнали срещу районни кметове от ППДБСС в София заради дялове в фирми показват схема на ГЕРБ за разчистване на политически конкуренти. Специално приложение. Пазарът на кафе в България расте и през 2023. -та. И още много теми от политиката. Икономиката и живота в капитал прогнози, които се сбъдват. Ако този епизод ви е харесал и искате да слушате новите епизоди веднага, що ми излязат, абонирайте се за гласа на Капитал в Apple Podcast, Google Podcast или Spotify. Обратна връзка може да ни изпращате на podcast.capital.bg или в познатите ви профили на Капитал във Facebook и Twitter. Музиката, която чувате в този подкаст е написана от композитора Петър Гундаков специално за Капитал, а епизодът монтира Тихомир Колев.